Отново сме заедно след 15-минутната ни отсъствие от студиото, уважаеми зрители. Аз съм Снежана Георгиева. Продължавам разговора за неактуални политически теми, макар че имат връзка, по-скоро за темите, които нас ни вълнуват, хората, избирателите, това, за което ние ще отиваме и ще отидем до урните. Призовавам всички наистина хора да гласуват, защото това е единствения начин нещата да се променят. И това ще го направя с доктор Султанка Петрова. Тя е бивш заместник министър на труда и социалната политика от ВМРО, знаете всички това, и председател на Националната женска организация към ВМРО. Здравейте и добре дошла. Добре заварили и искам да ви благодаря за поканата, защото ви останахте една от малкото медии, които давате свободен глас и показвате наистина това, което хората мислят, могат да го изрекат и може да достигне до по-голяма част от българското общество, което наистина има нужда от една коректна, свободна журналистика. И чуваме. Чух един ваш глас. Сега ще го покажа на вашата фейсбук страница. Ето я. Какво четем там? Народните представители на 50-тото Народно събрание да върнат възнагражденията си в държавния бюджет или да внесат парите по сметката за подпомагане на пострадалите от унищожителните пожари. След днешните публични изяви на председатели на парламентарни групи стана ясно, че народните представители не изпълняват основните си функции. Това е ваш призив. Да, това е мой призив в един изблик на емоция. И след като се случаха толкова много невероятни бедствия в страната ни, големите пожари в село Воден, Крайново, сега виждате безводието в цялата страна. Днес чета, че 575 представете ли си, населени места са на воден режим. Просто всички тези проблеми, които се натрупват, за съжаление, народните представители, които ние сме избрали, ние сме изпратили в Народното събрание, ние им плащаме заплатите, те не се занимават с проблемите на хората. Отказват да работят. Те отказват да работят. Те се занимават със своите лични проблеми, политически интриги и най-важното, което според мен е обидно за цялото общество, показват един изключително недопустим тон, отношение, нетолерантност парламентарно представените групи, между себе си. И това нещо се пренесе вече и в обществото. За съжаление, много често казваме защо децата са агресивни, защо посягат един на друг, нагрубяват се, бият се и така нататък. Ами, нека да се замислиме какви примери те виждат първо от парламента, от трибуната на Народното събрание. Как ние не може, когато децата се върнат в училище, да спрем телевизора, защото непрекъснато в новините това се коментира. Как се нагрубяват, как се обиждат. Просто това е нещо вече недопустимо. Това е нещо и нетърпимо, според мен. Защото наистина то страшно много се отрази на обществото. Вижте сега днес, от днешния ден, по повод предлагането на председател на комисията за корупция, ППДБ предлагат Рашков отново. Да. Излиза Тошко Йорданов. С цялото ми уважение към един и към други, и към всички, защото това са наши народни представители, Тошко Йорданов нарича Рашков, към когото нямам никакви симпатии, това нещо. Ама не се говори. Ето, така. Точно за това говоря. Това, което ние виждаме в Народното събрание, се отрази много зле на обществото. Погледнете взаимоотношенията между хората, какви станаха на улицата, между шофьори, как се нападат, как се обиждат, как се бият, как в агресията в училище, за която ние и тук във вашето студио сме говорили преди време. Няма как, това трябва да спре. Ние трябва наистина да рестартираме тази държава. Вървиме
към едно блато. Ние стоиме на една пропаст. И повярвайте ми, аз се моля тази пропаст да не ни погълне. Защото всичко в момента върви по на надолнището. Тук искам само да кажа нещо, че думите са оръжие. И ние много добре, много внимателно трябва да използваме тези думи, независимо към кого са отправени. В този контекст на мисли си, мисля, че Народното събрание вече е изчерпано. То отдавна е изчерпано. Въобще като институция? Не, 50-то Народно събрание говоря. Но между другото искам да ви кажа, не че съм фенка на някой от политиците, но днеска един от водещите политици в България е казал, че те се обиждат като каруцари. А той е направил самопризнание. Да. Какво ниво? И тогава си задаваме въпроса. Те отново ни призовава да гласуваме, да ги назначим на работа. След като те, видимо, не я могат. Не я могат тази работа. Добре, какво да направят? Казвам, аз призовавам. Винаги гласувайте, хора, гласувайте. Обаче отива там и почват да делят порции, почват да се обиждат. И това много демотивира хората. Разбира се, аз между другото мисля, че сега ще бъде още по-ниска избирателната активност, макар че аз винаги до сега съм гласувала, защото съм от хората, които... И пак ще гласувам. И пак ще гласувам, разбира се. Трябва да имаме отговорност към българското общество. Не може всеки да стои, да цъка вкъщи, да казва, абе не става, не се случва. И този купен вод да преобръща политическите нагласи в обществото. Всеки един глас е много важен. Всеки един глас е отговорност към нашата родина, към нашето отечество. И именно тази гледна точка, аз си мисля, че между другото, преди години ВМРО беше предложило задължително да бъде гласуването. То е, по закон е задължително. То е задължително, но няма санкции. Но да има някакви санкции, това беше моята мисъл. Но тук мисля, че отговорността на всеки един български гражданин. На всеки един. Между другото, самите избори, това е най-демократичният инструмент. Точно така. На самата демокрация. Вече са компрометирани, защото когато ти гласуваш през месец и няма резултат, ти казваш, това няма смисъл. Като да вземеш една мутика и да й падне там на това, с което купаш, да се опитваш да не става, ти казваш, това не е никакво средство. Знаете ли защо хората се разочароваха и отвратиха, може би малко по-така силна дума употребявам, но като разговарям с мои близки познати, приятели, аз чувствам тяхното отношение, тяхната негативна реакция, когато започнем да говорим за политика в България, за политически процеси, защото когато дойдат предизборните кампании, всички политически партии започват да обещават. Обещаваха магистрали, обещаваха втори, трети мост, заводи, предприятия, всичко. Големи обещания. Какво се получава обаче накрая? Нищо. Хората остават разочаровани. Може би за това ние трябва да вървим към нещо много комплексно. Преди 3-4 години господин Каракачанов беше предложил да се организира кръгла маса, на която да се съберат всички политически партии от парламента, както извън парламентарни партии, и там да се обсъдят. Да се върнем до 90-та година. Ами, може би до там сме стигнали, защото образа на всичко това, което виждаме в момента, което се случва в страната ни, то е изключително притеснително. Може би това трябва да направим, да се обединят тези политически партии около няколко приоритета. И след това Великонародно. И след това да се направи Великонародно събрание. Защото вие много добре знаете, че ние от 2010, 11, 12, 14 година говориме за демографските проблеми. Непрекъснато тези демографски проблеми се задължават. Те стават все по-нерешими. Каквото и да направим, в един момент няма да има връщане назад. Ако сега не се вземат адекватни мерки, говориме за качествено образование.
Недопустимо е, според мен, да се коментира дали трябва да бъде в учебниците за първи клас «Аз съм българче». Недопустимо е да нямаме достъп до здравеопазване. А да не говорим пък, трябва да се направи една цяла тема във малко, връзка с... Да се концентрираме малко върху демографската криза. Да, с удоволствие. Значи застарява нашето население. Ние младите сме най-бързо застаряващата нация в света. Една, да. Ние сме на пето място. Най-бързо застаряваща нация. С отрицателен прираст. Сега, раждаемостта добре. Това е хубаво. Това е една важна тема, по която работи ВМРО и специално за образованата раждаемост. Точно знаете така. Какво имам предвид. Да поговорим за това. Ние винаги сме поставили на приоритет образованата раждаемост, защото за нас е недопустимо. Имайки предвид един етнос. Точно така, да. Нека да си го кажем. Ромският етнос. Всъщност, тук ние не се срамуваме от това, че наричаме... Нали, нещата с истинските им имена. За нас е изключително тъжно, когато деца раждат деца. И ние много често сме говорили по тези въпроси. Това е нарушаване на закона. На Запад това е изнасилване. А тук е било традиция. Много пъти сме говорили по тези проблеми, че това е едно дете, което не е развито, което след това се появяват изключително много проблеми, свързани с неговото здраве, свързани с здравето на детето. Оттам идва образованието. Тези деца остават, както родителите, не работят, не се образоват. Средата е същата. Социалната среда, в която те живеят, без контакти, без връзка между поколенията. Това е тъжното и това е изключително неприятното, за което ние трябва да говорим. Между другото, сега искам да вметна... Да дешифрираме понятието образована раждаемост. Ами, според нас, най-важното нещо е, че ние трябва да вкараме в образователната система хората от ромския етнос. За да ги подготвят за подготвим за живота. За икономиката. За живота. Не само за икономиката, не само за работни места, които трябва да бъдат заети. Защото тук искам да вметна нещо, което ми направи много силно впечатление преди няколко дена. Мисля, че от господин Батков младши е съобщено, че са наели 25 000 работници от трети страни. При положение, че в България има между 150 000 200 000 неработещи и неучещи, ние вкарваме работници отвън. А има специална програма, която подпомага, насърчава и образование, и професионално развитие, работи квалификация. Работи ли тази Ами да, къде те са отпуснати са. Ето, това е големия проблем. Между другото, още като бях в Министерството на труда и социалната политика, защото много ме вълнуваха тези проблеми, исках да видя какви са резултатите, както вие сега ме питате. Знаете ли какво се установи при една моя среща в Сливен? Че примерно 25 човека влизат в определена програма. Обучават ги, квалифицират ги мъжете в строителството. Дали ще бъде зидар, да реди плочки или нещо друго. Жените, кухненски работници, готвачи. Шивачки. Да, шивачки в различни професии. Установява се обаче, че след тези 6 месеца, през тези 6 месеца, докато те се обучават, квалифицират и така нататък, те получават финансова подкрепа. Но след като свършат тези 6 месеца, отговорничката, която беше на тази програма, ми сподели, че голяма част от тях заминали за чужбина и от всичките тия 25-30 човека, трима са започнали работа. Ето каква е ефективността. За това трябва да има обвързаност, че след като ти приключиш това обучение, трябва да работиш определен период от време, защото държавата
първо ти осигурява безплатно образование и обучение, квалификация. Даже ти е плащала, за да се научи. А отделно ти плаща. Това искам да кажа, че от едната страна тези хора, които са ангажирани да ги обучават, те получават заплати. Когато през цялото това време те получават и финансова подкрепа. Така че е много важно какъв контрол се упражнява. За съжаление, в България много голям проблем е липсата на контрол. И в образованието, и в здравеопазването, и в социалната сфера, навсякъде. А какво мислите за младите семейства и какво прави държавата или би могла да прави, за да могат първо да са здрави и силни семейства, да не се развеждат, да сключват бракове, да раждат деца и да ги отглеждат? Имате ли някаква идея, като сте работили в министерството и някакъв друг поглед, така че наистина тази формула, че семейството е най-малката клетка на обществото, наистина да бъде здрав. Защото ако клетките са мъртви или болни, как обществото да е здраво? Говорим за младите семейства. Аз имам чувство, че да. Някои хора целяха да разболеят тази малка клетка. Но страшно много ви благодаря за този въпрос, защото ние, ако искаме да се справиме с демографските проблеми в България, трябва да направим всичко възможно да задържим на първо място младите хора. Защото младите хора са нашето бъдеще. Ние трябва да осигурим спокоен, нормален живот на младите хора в България. Да им дадем възможност да се развиват професионално, да се квалифицират, да се преквалифицират, да създават семейства, това, което вие казахте, да раждат деца, да отгледат своите деца тук, на родна земя. Това е най-важното. Но, за съжаление, през последните така 10 години наблюдавам точно в демографски аспект едно налагане първо на семейства с едно дете. Дори много модерно се смята семейство, което няма деца. Тези семейства, които имат две и повече деца, те са, нали, старовремски, устарели и така нататък. Може би нямат пари хората. Защото за да отгледаш деца... Не знам дали това се касае. Някога до пари не са имали пари хората, па се раждали по 7-8 деца. Така е, но в интерес на истината има и хора с възможности, които просто не искат да се обвързват, просто не искат да имат деца, защото на тях им е по-добре да работят, да пътуват, да имат, нали, своята свобода до един по-късен период. Но за мъжете не е чак толкова фатално, но за една жена, всъщност, възрастта, в която тя трябва да се подготви да стане майка, не е толкова голям след 20 години. Примерно от 20 до 30 години тя вече трябва да роди. Природата определила абсолютно време и срок. Точно така. Има срокове в това отношение. За образованието сега се сетих за възбудата, която предизвика един закон за предучилищното и училищно образование, в който беше записана дефиниция за нетрадиционната сексуална ориентация. Какво мислите за това? Имаше и протести, и то млади хора. Колегата може би ще извади снимки, извадихме. Много млади хора излизат с знамена за техните права, казват с закон и без закон мене ми има. Аз съм транссексуален, аз съм такъв. И някак си някой се успя да внуши, че някой има против тези хора. Не, нямаме против тези хора. Никой няма против абсолютно тях. Имаме против не ти начина, да кажеш кое да учи, точно кое така да не учи, да го подготвиш, че колко е интересно и би могъл да бъде и друг, например. Да се използва манипулацията върху младото съзнание. Затова казах, че някой тенденциозно от години работи и така ни облъчват с различни такива проблеми, които са свързани най-вече с подрастващото поколение. Но само да допълня, че ако ние наистина искаме да се справим с демографската ситуация в страната, не трябва да забравяме,
че освен задържането на младите хора, ние трябва да им осигурим условия за добра работа, социални придобивки, социална като, подкрепа, например? Детски ясли, детски градини, виждате какво упрощаване е. На заеми, например, да, при първо дете, второ дете. Точно така. А това е в Унгария, да. Това е в някои други страни. Но ако ние не осигурим поне най-елементарни, когато жената реши, че трябва да тръгне на работа, защото младите майки в момента тръгват много по-рано, след като навърши детето една година или работят в големи фирми, получават добро възнаграждение, те се връщат и много по-рано. Трябва да се търсят алтернативи, чрез които тези хора да бъдат спокойни, че има кой да се грижи за тяхните деца. Виждате, че в София, Пловдив, в големите градове, проблема с детските ясли, детските градини е много, много тежък. Всъщност, виждаме ние тези боричкания, тия катаклизми в партиите, тези предстоящи избори, които изглеждат още по-неясни какъв ще е резултата. А всъщност, ние си казахме с вас, проблемите на хората са други. Човека го интересува, като отида на пазара, как да си купи за 5 лева домати. Тоест, стандарта на живот, макар че Асен Василев, нали, много така гръмко каза, днес българина живее много по-богато. Сега той може и по-богато да живее, но аз той виждам... той сигурно живее по-богато. Да, но аз виждам хората около мен. Аз ходя всеки ден в супермаркета и виждам пред мене пенсионери. Влизам в големите супермаркети, била съм по чужбина и знам как количките са им отрупани догоре. На нашите хора излизат с по 2-3 неща са си купили. Малко саламче, малко ориси. И толкова си е дал 50 лева. Това е една десета от пенсията му. Тоест, стандарта ни на живот, цените на пазара, държавата трябва ли да има отношение към ценовата политика? Разбира или се, това е, както да казват, груба намеса в пазарните механизми? Ами в много страни има намеса. Макар, че навсякъде е пазарна икономика. Знаете ли, лошото е, че всички тези политически трусове, всички тези избори, на които вече седми подред ще бъдат, дават една несигурност на нашата държава. Ако вие сте инвеститор, ще дойдете ли да инвестирате в България? Не. Ето за това говоря. От тази гледна точка, икономиката ни не е в цветущо положение. Макар, че държиме някакъв баланс, което е добре. Но, ако започнем да разглеждаме в детайли икономическото състояние. В живота, в конкретния живот да, на хората. Да, точно така. Ние много често сме казвали, че поне хранителните продукти от първа необходимост, които са в малката потребителска кошница, тук имам на предвид хляб, мляко, сирене, яйца, плодове, зеленчуци. Това хората трябва да имат достъп до него. Те трябва да могат да си го позволят, за да могат да живеят нормално. Лекарствата. Така. След това отиваме на лекарствата. След това отиваме на топлото, че около 30% от българите през зимата не си позволяват да си пуснат отопление. Голяма част от българските пенсионери не могат да си купят лекарствата, защото станаха много скъпи. Това са проблеми, за които нашите политици не говорят. Не говорят. Но знаете ли кое е жалко? Аз винаги вярвам на очите си това, което съм видяла. Това, което през последните няколко дни виждам по медиите, това, което ни показват, супер скъпи къщи, обзаведени, сега не знам дали да ги нарека сарай или не, затова мен, няма значение за мен. Важното е, че днес хората се вълнуват как ще изпратят децата си в първи учебен ден. Как ще отговори на детето си, когато го попита защо този чичко живее по този начин, а ние не можем да си купим хляб? Защо аз не мога да имам нова раничка за учебната година? Това е тъжното. И никой не обръща внимание на това,
Те се карат, те се обиждат, те се хокат. Но се вдигат заплатите. А тези толкова много проблеми стоят, за съжаление, без решение. Но се вдигат заплатите. Вдигат се заплатите, да. И началото на този парламент пак ги вдигнаха. Да. Така че мрежата, която беше плетена 30 години, започна да се разплита. Как ще завърши всичко това, не знам. Но се моля Бог да пази България и наистина да имаме едно добро бъдеще за нашите деца. Ваша много основна тема. Това са сараите. Дадохме контраст между стари хора, които си броят стотинчиците, да? Да, да. И това са сараите на Доган. Това е просто прекрасно. Нека да се види. Много е хубаво, много красиво. Много е хубаво, да се види контраста, наистина. Аз съм очарована, че хората са постигнали това нещо. Нека да има и такива сгради. Да, разбира се. Нека да няма хора, които си броят стотинчиците. Има богати. Да. И бедни, да. И бедни. Обществото е структурирано. Но ваша основна тема наистина е старите хора и грижата. За тях ние друг път сме говорили с вас. За пенсиите. Как е възможно? Аз имам братовчетка, която е работила 40 години, 30 или 40 години в строителството. И получава пенсия около 600 лева. Ама тя не е от тези, които много са плащали. Въпреки всичко това са 40 години в един тежък ресор. И аз се питам, как се справиш? Ми справям се. Какво да правят хората? Това е престъпление за мен. Знаете ли, ще ви споделя нещо, което много ме натъжава, но в крайна кръщата това е част от живота. Моята майка беше работила 45 години и нейната пенсия беше 164 лева. Коя година това? Ами, говоря някъде 90-те години, 2000-та година, но искам въпреки това да покажа, че пенсиите винаги са били толкова ниски и нищожни. И тогава мама ми е казвала, ако не сте вие, ние ще ровим в кофите за буклук. Много е тъжно. Много е тъжно, че тези хора си отиват сами, забравени унизени. И унизени. Ниски са им пенсиите, защото са били ниски възнагражденията. Нали? Всички бяха по 100-105 лева. Някой, ако взимаше 140. Това няма абсолютно никакво значение. Но можеше значение. Така да се намери трябваше формулата. Трябваше да се компенсира. Да се намери подходящата формула. Абсолютно. Аз също си спомням моята майка. Тя много беше голяма седесарка, изведнъж намрази Костов, защото каза, как така? Аз от 164 лева ето, се събудих с 62. Някаква формула и от другия месец. Не беше по време на деноминацията, по-рано. Не знам какво се случи. Това е голяма болка за тези хора. Да. Голяма болка. И след това и тя като счетоводител работеше 40 години. Сега банковите чиновници получават много високи заплати, но тогава не. И когато починам, тя казваше, аз имам пенсия, тя е 200 лева, за нея в нейните представи 200 лева са страшно много пари. А 200 лева беше парното за един месец. Но това е. Това са, може би, проблеми, които са породени много назад във времето и днес изкачат с по-голяма сила, но ние сме отговорните за решението. Абсолютно, ние сме отговорни за решението, защото аз за това съм се борила с зъби и ногти 2014 година да стане това преизчисление на пенсиите да помня, и голямото това. Първо увеличение на пенсиите в България стана точно по времето, когато бяхме в правителството. Така че за мен е било кауза. В името на моите родители, в името на вашите родители, на цялото това поколение, защото няма да има такова поколение. Работно, морално, отговорно, с любов към децата си, към близките си. Отговорност към работата. Просто отговорни към своите задължения и като майки, и като баби. Просто няма. Такова поколение вече...
Надявам се, че ще има все пак расте добро поколение. В смисъл, има не, аз хора, не казвам, че поколението, което расте, е лошо, но средата, в която то се развива, няма как да му даде това, от което той има нужда. Да, може би затова е тази носталгия на по-възрастното поколение към онова спокойно и сигурно време. Абсолютно, да. Малка заплата, ма си я получава, защото сега може и да не я получи. Малка заплата, ма се ще отиде на море. Малка заплата, но се ще си облече детето. Нали? Някакси така, макар че аз никак не съм привърженик на тази система, но така изглеждат нещата. И много е трудно да кажеш на хората, да докажеш, че демокрацията е по-добрия начин на организиране на обществения живот. Че тук си свободен, имаш възможност да развиеш своята инициативност. Така е. Но нещо не ни се получава. За съжаление, демокрацията в България рухна. Тя не е рухнала, тя... просто не можа да се получи все още. Не се е случило, според мен. Освен, вижте, имаше желание, имаше наченки, но това, което постигнахме в един момент, виждаме, че отново ударихме дъното и дано този път, както сме ударили дъното, да се изстреляме и да тръгнем в правилната посока. Казвам посоката, която наистина да бъде в полза на българските граждани. Защото не може да се използва Народното събрание, да си правят политическите предизборни кампании. Не може Народното събрание да, само за да получават заплати. Не може да използват Народното събрание да си правят личен пиар. От тук нататък мисля, че наистина България има нужда от нова посока, в която да поставиме като приоритет Шенген, влизане в еврозоната, защото това страшно много ще облекчи българския бизнес. И трябва да имаме отговорност към всички тези проблеми, които са натрупани в обществото. Не на последно място, както казват образованието глупако. Ако искаме да се развиваме и да вървим напред, ние трябва да промениме образователната система и не да гледаме количество, а да търсим качество. На първо време, според мен, трябва да се възстановят тези средни училища, които бяха професионални и техникуми. Защо им беше да ги махат? Той има защото искаха да променят системата. Ама не се променя нещо, което дава резултати, което е добро и което го има в целия свят. Но ето, започнахме дуалното обучение образование. Знаете, по швейцарски модел, хубаво, но ние го имахме това нещо. Малко в по-различна форма, но да. Ние всичко, което се отречи, сега отново го връщаме на наша територия. Учим се, но по трудния начин. Точно искате ли така да пуснем зрители малко, да видим? Да, разбира какво се. Мислят? Да. Телефона, колеги, дайте на, изпишете на екрана и хората да се обаждат, защото аз май, че съм го забравила, тъй като отдавна не го. Ето го, 02-988-05-65. Включете се в нашия разговор, който не е по специфична тема, а по темата на нашия живот и как го живеем и как може да си го подредиме. В студиото е Султанка Петрова, доктор Султанка Петрова, бивш заместник министър на труда и социалната политика и председател на Националната женска организация към ВМРО. Докато се накани някои нашите зрители да си набере номера, нека да ви попита. Вие сте председател на Националната женска организация. Има една поговорка. Ако искаш някой да ти свърши работа, дай я на жена. В ВМРО женската организация съществува от 2008 година. Аз като председател на Националната женска организация винаги съм разчитала на активната работа на жените. И трябва да ви кажа, че наистина те се справят перфектно. И включване в предизборни кампании, и отделни кампании, които се правят по места, в подпомагане на хора в уязвимо положение, подпомагане на възрастни хора, непрекъснато
се грижим за деца в риск. Просто, освен нали, политическата част, с която ние участваме, нашата задача е и социална подкрепа. Това, което винаги съм работила и това, което всъщност... Да, имаме слушател, нека да го чуем. Какво мисли той за всичко това, за което си говорихме до сега? Здравейте! Здравейте! Обажда се Митов от Грамада. Госпожа Султанка Петрова каза, че при нейното ръководство на ГЕРБ са дигнали страшно много пенсиите. С 44 години трудов стаж, 23 години втора категория не съм взел 300 лева. Ето какво са направили. Да. От ниска база, ако тръгнал. Гнева ви и недоволството е абсолютно основателно. Въпросът е, че когато тръгнеш от много ниска база, дори и висок процент да дадеш, пак са малко. Тогава от 164 лева, това, което коментираме, станаха на 300, между 300 и 316, доколкото си спомням точната цифра. Знам, че хората са недоволни, но това беше първата голяма стъпка, която се направи и виждате, че сега непрекъснато вече швейцарското правило е задължително всяка година, дано да има пари. Между другото, преди няколко дни четах един анализ от Националния осигурителен институт. Там нещата хищни са розови. Смисъл такъв, че около 10 милиарда всяка година се отделя от държавния бюджет за пенсиите. Защото голям проблем в България, аз затова казах, че младите хора трябва да ги задържаме. Да. Защото сега от 50 работещи, между 50 и 60 работещи млади души издържат около 100 пенсионера. Така че тази цифра във връзка с застаряването, за което говорихме, тя непрекъснато ще се променя. Младите хора, ако продължават да напускат България, ще имаме все по-малко хора, които ще работят и все повече възрастни, които трябва да се издържат. Така че трябва да има някакъв механизъм, по който да се направи така, че да се осигурят пенсии на възрастните хора. В същото време много пенсионери продължават да работят. Слава Богу! За да могат наистина да се подпомагат. Когато човек има възможност, аз това винаги съм казвала, не трябва да караш човека на сила, след като си е стигнал пенсионната възраст да работи. Но ако той се чувства здрав, ако той има нужда от тези социални контакти, от излизане, от удоволствие, което изпитва в работното си време, защо трябва да го спираш човека да не работи? Напротив, трябва да работи. Трябва да се освободи място за младото поколение. Говориме. А младото поколение го няма. Младото поколение го няма и няма кой да работи. И просто това е много важно. Затова казах, че и тепърва един много сериозен, тежък проблем предстои в сферата на здравеопазването. Защото там лекарите, голяма част от тях са в пенсионна възраст. Сестрите, те ги няма. Те вече ги няма. Те затварят цели отделения, защото няма медицински сестри, няма медицински персонал. И това, че този проблем в момента в София не се забелязва, но София не е България. За съжаление, в малките населени места този проблем непрекъснато той излиза на повърхността, защото няма как да се реши проблема с липсата на лекари и медицински персонал. По принцип, на базата на проучване на Световната здравна организация, към всеки един лекар трябва да има две медицински сестри. Това е стандарт. Това е стандарта. Като чета различни справки, то на едно отделение се пада по една медицинска сестра, която трябва да обслужва примерно между 15 и 20 пациента. Как да стане тази работа? Знаете ли каква писмена работа имат? Каква административна работа? На мене ми се наложи да бъда няколко дена в една болница заради някакви изследвания. Тя е една, точно една сестра на цялото отделение. И непрекъснато беше в бюрото и нещо попълваше, нещо пишеше. Те нямат време на пациентите. Тя не идва, защото
защото някой друг я вика. Да. И те нямат време да работят. И тогава за какво здравеопазване да говорим? Ето, това ни е големия проблем. Аз затова ви казах, че тук цяло предаване трябва да направим за здравеопазването, защото тепърва ние ще останем без лекари. Ние ще имаме много болници, защото знаете, че... Но и много корупция има там. Много корупция. Болниците не може в България са 430, може би и повече да са станали. Не знам последната бройка, просто не съм я проверила. Как може лекар да има месечно възнаграждение 50 000 лева? И повече. Да, и той каза, аз съм си ги заслужил. Аз не знам какво точно, сигурно възкръсява хората. Знаете ли в Унгария каква е здравната система? Не. Между другото, много задълбочено я проучих и може би трябва да помислим дали не трябва да вървим в тази посока. Там частната практика е отделена. Тя не получава средства от националната, както нашата национална здравноосигурителна каса. От националната здравноосигурителна каса получават средства държавните болници и общинските. Частните болници имат здравноосигурителни фондове. Да. Така че, който има, да, и застраховател, който има възможност, отива в частните болници. Който няма възможности, той си се осигурява и отива в държавните и общински болници. По същия начин стои въпрос с образованието. Парите следва ученика, ама чакайте сега. Парите трябва да следват учениците в държавните общински училища. Те са общински повечето. Защо частното училище, родители има възможност да плаща големи такси, но и от държавата ще отиде. Нека да се подпомагат децата, чието родители нямат тези възможности. И в болниците също. В болниците е същото. Между другото, тази реформа те започнаха 2014 година. Интересното е, че за няколко години, за няколко години увеличиха три пъти работните заплати на лекарите, на медицинските сестри и частната практика се развива много добре съгласно тези здравни фондове и правилата вече са ясни, точни, няма доплащане, плащат се на 100% лекарствените средства, така че има ред, който се изпълнява и за мен, когато има правила и се спазват от всички, това има е най-важното резултати. Нещо. Да, ето ги резултатите. Много ви благодаря за това гостуване. Ще направим непременно такова предаване за образованието и за здравната система. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас и споделихте мислите и идеите, които ви предложихме. Следващото предаване, пък други ще бъдат и така. Благодаря ви, останете с програмата на България 24.